Добър вечер, скъпи родители! Тази вечер ще разгледаме темата, свързана с феномена дислексия. Аз съм Ани Коцева, психолог и психотерапевт. И искам да ви припомня, че специалистите от екипа на Дечко БГ очакваме и през летния период вашите въпроси. Как е структурирана темата ни тази вечер? В началото ще разгледаме, що е това дислексия, и симптомите, които помагат за нейното диагностициране. След това ще обърнем внимание на преживяванията на децата носители на този феномен и трудностите, които те срещат в ежедневието си, в дома, в училище, с приятелите. И накрая ще разгледаме някои техники и начини за подпомагане от страна на възрастните родители, учители и специалисти съответно. Смятам за уместно да започна с това какво дислексията не е. А тя категорично не е заболяване. Приема се, че дислексията е разстройство или нарушение в една или няколко от когнитивните функции на психиката, които помагат за това индивидът да не може да усвоява учебните знания по начина, по който традиционно се преподават те в момента, и това на фона на нормален или над нормата интелект. Затова най-често диагностицирането се прави на една възраст, когато детето е около 6 или 7 години. Това означава, когато то започне училище. Най-често преподавателите и учителите са тези, които установяват, че има някакъв проблем с възприемането на учебния материал, и то от дете, което наглед изглежда умно. Доскоро подобни деца бяха класифицирани като мързеливи, безотговорни, а понякога с бавен темп на развитие, тъй като в зависимост от нарушението на съответната функция, те могат да имат различен вид проявления на трудности. Като, например, най-често това, което може да се открие в училищна среда, е обратното писане или огледалното писане от страна на дислектиците, разместването на буквите, разместването на сричките, невъзможността или трудността за четене, те четат бавно, не спазват препинателните знаци най-често, тъй като имат трудности с декодирането на информацията и трябва да положат много усилия. Обикновено хората, децата с дислексия не са мързеливи и безотговорни, а по-скоро са упорити и намират творчески начин да изявят своите способности. Изследванията в световен мащаб показват, че в различните страни всеки 15-ти или всеки 10-ти са носители на подобна симптоматика. В България вече в голяма част от българските градове съществуват центрове за изследване, диагностика и подпомагане на родители и деца, където се проявява феномена дислексия. Това, което е важно да се знае, че колкото повече се обръща внимание на затрудненията на децата и се акцентира и фокусира вниманието върху затрудненията, толкова повече тези деца се възприемат като неуспешни. Защо се получава така? Някои от симптомите, по които може да бъде разпозната дислексията, се проявяват при децата още в доста ранна възраст. Но трудно е да бъдат наистина категорично диагностицирани тогава, когато няма усвояване на учебен материал. Родителите е добре да бъдат бдителни за симптоми, които затрудняват децата в боравене с посоките, например, като ляво-дясно, горе-долу. Когато децата се учат да ходят, много често при тях липсва или е много скъсена фазата на пълзенето. Някои от родителите дори споделят, че някои от тези деца
при тях пълзенето е било в различни посоки, не напред, обаче назад, настрани. Също така, тези деца изпитват затруднение най-често при връзването на обувките, връзките на обувките, но това при доста деца се наблюдава всъщност. Но много често те имат затруднение с това да назовават дните на седмицата, да ги запомнят в порядък, с броенето, с разпознаването на часовника и времето, тъй като това е едно от нарушенията, които много често се проявява при хората с дислексия, нарушените времеви граници и дезорганизацията, дезориентацията. Много често различни събития, които предизвикват стрес, създават такова чувство на дезориентация и неувереност при децата с дислексия и това им помага да не могат да проявят истинските си способности, помага в кавички. Разбира се. Но какви са стъпките за диагностициране и как се стига до това? Тук е много важно да се разгледа как родителя на дете, което има специални образователни потребности, стига до извод, че детето се нуждае от помощ и от подкрепа. Много често ние като родители имаме представа, вградена представа за бъдещото ни дете. И то е нормалното, идеалното, най-доброто, имаме планове за неговото развитие. Затова много често някои от признаците, които има и симптомите, които се проявяват още от по-малка възраст, те са мислени като от родителите, като такива, които ще бъдат израснати. И много често дори специалисти, лекари, на специалисти в диагностиката на дислексията, също по същия начин успокояват родителите, че определената симптоматика ще бъде израсната. И както казах, най-често в периода около 6-7 години, когато започнат училище тези деца, вече могат да бъдат наблюдавани с голяма яснота за трудненията, които те започват да изпитват. От 6 до 9 години това е и периода, в който корекциите могат да се окажат най-успешни. Какво означава това, че корекции? Традиционният начин за усвояване на академичните знания чрез много упорство, много четене, много повторение, увеличаване на часовете работа, повторенията на писането, научаването на изуст, което обаче не работи по никакъв начин при децата с дислексия и това може да им създаде още по-големи затруднения и неувереност и да повлияе на самочувствието им за несправящи се индивиди. Затова, както казах, най-добре е диагностиката и подкрепата, подпомагането да бъде в специализирани центрове, където работят обучени специалисти. Когато това се случи, за детето се изработва индивидуална програма, която е ориентирана от една страна към родителя, как да го подкрепя и да му помага вкъщи, така съответно и към преподавателите в училище, които не винаги са запознати с цялата разгърната симптоматика на дислексията и могат да бъдат в подкрепа. Какво е важно да се знае? Важно е, че децата или индивидите с дислексия, те приемат света като цяло. За тях е трудно да отдиференцират отделните части, за да могат да ги усвоят по-лесно. Когато те разберат смисъла на това, което им се преподава, тогава могат по-лесно да го усвоят, но за тях е важно, че приемат информацията чрез образи. Когато подкрепим съответното знание и го представим през картини, през различни
звукови стимули през различни цветове, въпреки че могат да се затрудняват в названието или назоваването на цветовете, децата с дислексия са много възприемчиви към отделните разлики и те могат да запомнят по-добре съответно предавания материал. Те имат много, не бива да се забравя, че дислектиците имат много тънка чувствителност към околната среда. Те могат да бъдат научени да контролират своите възприятия и това може да бъде да се случи чрез съответно техниката на Робин Джеймс, който самия той е бил с дислексия и е установил, че когато се научи да фокусира с двете очи едновременно, той може да превърта окото на разума, както той го нарича, по начин, който да му помогне да възприеме информацията и да я възпроизведе, така че тя да бъде адекватна. Това е специална техника и специална програма, която в някой от специализираните центрове, за които споменах, активно се използва. За това обаче родителите трябва специално да питат специалистите, когато решат да заведат детето си в конкретния център. Какво още се случва при децата с дислексия и кое е това, което може да помогне? Както споменах, при тях се наблюдава обръщане на буквите, тъй като за тях е трудно, много трудно да запомнят как се изписва определена дума. Той може няколко пъти да я повтори, стотици пъти да я повтори и след това да няма никакъв спомен точно как се свързват буквите и кои са съответните букви, които участват в изписването на конкретната дума. А по-скоро, чрез наподобяване, ако една буква, като Г и П, например, наподобява друга, те могат да ги заменят. Съответно, отделни срички, когато четат, в думите могат да бъдат размествани, могат да четат първо първата, след това третата, да се върнат отново на втората сричка. И ако ние като преподаватели се чувстваме безсилни и смятаме, че децата си и натят, то няма да постигнем успехи с тях. Ако в класа има едно дете с дислексия, то ще бъде оправдано учителя да направи програмата по такъв начин, че за това, на това дете да бъде обърнато специално внимание и учебният материал да бъде разработен чрез картинни, визуални стимули, чрез таблици. Децата с дислексия много често харесват и запомнят през сетивата си, когато изработват сами буквите или цифрите. Така че те обичат да работят с глина, с пластелин. И подобни задачи учителите могат да измислят, които да стимулират подобен вид научаване при децата с дислексия. Това не би било вредно, разбира се, за нито едно от децата в класа, тъй като може да има някакви възражения от страна на родителите, че се специално внимание се обръща на това конкретно дете и учебния материал се разработва по подобен начин. Ако сте родител на дете с дислексия, то вие имате възможност да повлияете както на училището, така и на родителската аудитория или останалите родители на деца във вашия клас. Тъй като понякога училището поради някакви причини, учителите, преподавателите там, могат да не сметнат за уместно да обръщат внимание съответно на детето и да оказват подкрепа. Това се преодолява през така
подкрепата и групите, които родители на деца с проблеми могат да създадат. И това е една работеща вече и в България схема и система. Подкрепата за родители на деца с специални обучителни потребности е много важна и те трябва да присъства и да стои в фокуса тогава, когато се разглеждат подобни проблеми. Тъй като децата, които имат някакъв проблем, в случая децата с дислексия, те изцяло зависят от родителската подкрепа, от разбирането, което им показват и им оказват родителите, насърчаването, което родителите дават. И за тази цел родителите трябва да обърнат внимание на това как те се чувстват. Не бива да се забравя, че дислектиците са много чувствителни към това да усещат останалите и да разбират какво мислят и чувстват. Не винаги са адекватни да реагират спрямо това, което разбират, но те наистина много често улавят и най-тънката промяна, най-нежната промяна в настроението на родителите си. Затова е важно родителите да се погрижат и за себе си и да разберат своите чувства, за да могат да са в кондиция и да могат да предават оптимизъм на своето дете тогава, когато работят с него. За да може това да се случи, родителят от една страна може да работи индивидуално с специалист, по отношение на това, как той приема проблема на детето, нарушението на детето, затрудненията, които детето му среща в ежедневието си, как другите приемат този проблем и как това се отразява на семейството, и в същото време да преразгледа своето отношение, своята позиция, за да се чувства по-добре. Не бива да се забравя, че децата с дислексия не са хора или деца с бавен темп на развитие, с така наречената умствена изостаналост. Много често при един добър подход те наваксват и не само това, но могат да бъдат много изявени членове на обществото в различни области. Дори се знае, че в различни научни екипи в чужбина се насърчава да има поне един член, носител на феномена дислексия, защото дислектиците са много креативни. Те често намират решение там, където за нормално справящите се умове е трудно да се намери такова решение. В много области има представители на дислектици, като например в литературата, в компютърните технологии, в спорта, в различните видове изкуства. Много от актьорите са били дислектици, много учени също така, като най-изявени от тях е Алберт Айнщайн, са били дислектици, което не е пречало да имат много висок коефициент на интелигентност и да се справят по-късно в живота по един блестящ начин. Важно е да се организира и живота на семейството, където има дете с проблем или дете с дислексия по такъв начин, че да не се акцентира на неговото затруднение, а да му се помага за преодоляването. За тази цел е добре да се знаят или да се изследват така положителните страни на детето и то да посещава занимания или дейности, където може добре да се изявява, справя се чудесно, лесно му е, не се чувства изоставащо, защото определено училищната среда не е най-предпочитаната за децата с дислексия. За тях училището е трудно. Те трябва да бъдат много добре мотивирани и подкрепени, много добре приети, за да продължат да упорстват
и да продължат да се занимават с училищния материал. За тях е трудно да учат наизуст, например, стихотворение и песни. Могат, ако имат нарушения, слухови нарушения, може да не могат да запомнят песни, да запомнят ритъм, могат да не могат да танцуват или пък много добре да танцуват. Никога не бива да се търси един дислектик в норма. Те или са в едната крайност, или са в другата. Например, може да започнат да ходят много късно, прохождането при тях може да е по-късно, отколкото на останалите деца, но за това пък те ходят, могат да започнат да ходят доста стабилно. Могат да започнат да говорят по-късно, отколкото останалите, но за това пък говорят с цели изречения и думи. И подобни неща наистина винаги могат да се наблюдават при дислектиците. Те могат да не се справят с кратки думи, но затова перфектно да владеят значението на много сложни думи и изрази. Това идва от техните феноменални способности да обработват голямо количество информация. Тъй като ако за един интелект в норма, за една секунда могат да се появяват 5 или 6 думи, които да се обработват, то при дислектиците могат да се появяват около 32 образа за същото време. При тях мисленето е с много бърз темп. Но това може да носи и своите негативи, разбира се, които да са свързани с това децата да са неспокойни, да изглеждат хиперактивни, тъй като, както казах, в училище им е трудно, стоянето на едно място и неразбирането на нещата по начина, по който се преподават, може да окаже влияние на тяхното спокойствие, на активността, на вниманието. Често родителите прибягват и имат това право до различни медикаменти за успокоение на децата, но винаги трябва да са наясно с страничните ефекти, тъй като много често и всеки един медикамент има някакъв страничен ефект. Като, например, ако искат да успокоят своето дете и му дават медикаменти с успокояващо действие, то това може да забави още повече възможностите им, да кажем, да четат, тъй като така или иначе те четат доста бавно и бавно се справят с това. Когато в класа има дислектик, много важно е да се работи и с останалите деца. И това може да го прави както преподавателя, учителя в часовете. Така може да се работи и с родителите на децата, които да обясняват на своите деца какви са различията при това дете. Тъй като е възможно останалите деца от класа да се настроят срещу него, тъй като на дислектика му е трудно да участва в нормалните игри, в нормалните разговори. Той има по-друга гледна точка и възприема по друг начин информацията. Неговите мнения могат да не съвпадат с общото мнение. И той може да изглежда странен, да бъде неразбран от другите деца. И както често се случва в училищна възраст, може да стане обект на нападение, на подигравки от страна на другите деца, което да влуши още повече неговите постижения и да окаже влияние и на без това крехкото му самочувствие. Много е важно с децата да бъде разговарано за това по подходящ начин, какво се случва, когато имаме такъв начин на възприемане на информация. И за това разработването на учебните занимания по подходящ за възприемане от детето с дислексия начин ще бъде полезно за целия клас. Освен това е добре да се насърчават неговите изяви, както казах, в области, които то се чувства уверено и се справя добре.
Макар и рядко, някои деца с дислексия са много добри математици. Те не стигат до крайния резултат по общоприятия начин, последователно изписваш математическите операции. Те някакси стигат до крайния отговор, но го знаят и се гордаят с това. Важно е преподавателите да ги насърчават в знанията и възможностите, които имат. Други деца могат да имат постижения, свързани в спорта, някои в музиката и танците, други могат да бъдат чудесни художници. Когато има такива деца в класа и в училището, добре е да се организират съвместни изложби, да участват в концертите и изявите на училищния подиум, да се отбелязва тяхното специално участие, така че те да получават дозата признание, която не могат да получат съответно, четейки пред целия клас. Не бива да се подронва техния авторитет и самочувствие, когато се карат, когато преподавателят ги кара да правят неща публично, които се знае, че те се справят зле. Това може да доведе до много неблагоприятни последствия, като отказ да се ходи на училище, като бягство от училище въобще, като агресия срещу преподавателите и съответно срещу децата. Ако децата посещават центрове, където за тях има изготвена специална програма и бъдат подпомогнати, то това е хубаво да бъде споделено с преподавателите в училище и добре преподавателите да бъдат информирани съответно за постиженията на децата, които са и в други области. Ако детето посещава център по изкуствата, например, където се борави с глина или с други елементи, то може в клас да се носят неща, които то е изработило, така че това да влияе положително върху неговото самочувствие на самото дете, а в същото време да затвърждава и от другите деца в микросредата усещането, че това дете може да се справя с някакви неща на едно много високо ниво. Общо взето има някои техники, за които споменах, и някои начини за подкрепа на децата с дислексия, които е важно да се усвоят от учителите, от родителите, специалистите вече се предполагат, че са усвоили подобни. Как могат да подкрепят родителите своите деца? Като начало, ако се забележи подобна симптоматика още в по-ранна детска възраст, добре е родителите да не се паникьосват преди да се направят необходимия набор от изследвания, които, както споменах, те трябва да изключват някакво друго увреждане, което е свързано с зрение, с слух, с мислене, с памет, или конкретните специалисти извършват подобни изследвания. След което, ако на детето се постави диагнозата дислексия, родителите трябва да се погрижат за себе си, за собствените си чувства и преживявания също така, за да могат да бъдат полезни на своето дете. Как могат да го подкрепят те в една предучилищна възраст? На първо място, разбира се, е важно да показват по всякакъв начин подкрепата си и обичата към детето си. Много често, когато мислят за проблема на детето, родителите могат да се чувстват разстроени, ядосани, гневни, понякога на себе си, на това, че са създали подобно дете, понякога на самото дете за това, че не се справя с определена задача по точния начин, по който те си представят, и това може да доведе до нарушаване в взаимоотношенията родители и деца. Динамиката е по-различна, когато имаме дете с проблем и никой не може да бъде обвиняван за това, но е важно както за детето, така и за родителя да се намери съответната подкрепа.
Важно е също така родителя да може да проявява търпение. Търпение в повторенията, търпение в обясненията, търпение за измислянето на различни креативни начини за представяне на информацията. В предучилищна възраст, например, подготовката за училище може да включва това да се изработва от глина или да се изработват от глина или от пластелин в различни цветове, съответно буквите, които да бъдат свързани с всеки път да се казва съответната буква, да се споменава цвета, съответно да бъде докосвана съответната буква, така че децата да имат вече една визуална представа, тръгвайки в първи клас, за това какво ги очаква. Картинният метод, както от родителите, така и от учителите, е добре да бъде така много често използван. Начина, по който се представя на децата информацията, да бъде през рисунка, през снимка, през телевизионно предаване. Те обичат да гледат телевизия, съответно среди зрителните стимули, визуалните стимули. Така че да могат децата по-често да правят връзка между различните картини. Когато имат способност да запомнят ритъма и музиката, е хубаво да се включват и подобни стимули, като например това да се пеят, да се римуват съответно, за децата това не е лесно, да се римуват съответно някакви думички и да се пее азбуката, например, имаме английски такива примери, как може да бъде изпята азбуката. И родителите могат да проявят творчество и креативност, да измислят също такива, да се направят карти съответно с различни предмети, различни букви, които да така влязат в употреба, различни игри подобни, да бъдат разработени, където да присъстват картинни, цветни стимули. За учителите това, което е важно, са подобни неща, като да включват картини при разработването на учебния материал. Много важно е, че дислектиците лесно запомнят кратки текстове в табличен вид. Могат да бъдат представени по подобен начин нещата, могат в графичен вид да се представят, също така да бъдат нагледявани с различни така символи, взаимствани от естествената среда. Една от известните техники, които могат да се използват и работят при дислектиците, това са така наречените метода на мисловни карти. Какво представлява метода на мисловна карта? При него се използват много кратки и основни понятия, тъй като хората носители на този феномен не могат или имат затруднения в усвояването на текст, който е дълъг, продължителен и изисква така логическо наслагване на информацията. Затова кратки текстове с ключови думи при тях вършат работа. В средата какво може да включва една мисловна карта? Например, в кръгче или в квадратче или в триъгълниче, по средата може да бъде сложена, нарисувана, написана някаква ключова дума или сложен някакъв визуален стимул, след което могат от него да произлизат други свързани с него понятия, кратки и ключови, което да помага на детето да се ориентира. Хубаво преподавателите да могат да представят материал от една страна по този начин, но и от друга страна, когато изпитват детето и то трябва да разкаже съответния материал, да му позволят да използва мисловни карти, които то само се е научило да си създава съответно.
Когато смята детето, е добре да му се позволи да използва помощни средства, като линийка, да може да вижда цифрите, защото броенето на пръсти не винаги помага, разбира се. Това е сега. И най-вече не бива да се забравя, че децата с дислексия трябва да бъдат много насърчавани, да им се показва, че са много обичани, да им се създава режим на работа, който да бъде доста стриктен. Защото част от затрудненията при тези деца е свързан с невъзможността да организират времето си. Тъй както понятията за време за тях е трудно, понятието за време е трудно разбираемо, в зависимост от това, доколко са били ангажирани, вниманието им било ангажирано, някои часове за тях може да траят дълго, някои могат да траят по-късо, часове в училище или часове прекарани в занимание. Така, за тях е трудно да определят последователността на заниманията в дневния си режим. Тук ролята на родителите и учителите е много важна. Децата трябва да бъдат подпомагани в това да изработват дневен режим и съответно подпомагани в това да го спазват. Съвременните технологии позволяват телефоните, компютрите да могат да посещат децата какво предстои. Нали, и да така ги насърчават в изпълняването на техния график. Съответно, много е важно да се планират и почивките, тъй като при тях концентрацията на вниманието не е толкова силна страна, по никакъв начин всъщност не е силната им страна. И е важно да се работи на определени интервали от време, като всяко дете е хубаво да бъде наблюдавано от родителя и да се види какъв е оптимума на задържане на неговото внимание, което то може да бъде ефективно, след което да има планирана почивка и отново някакъв вид работа след това. В училище също е важно детето да бъде насърчавано по подходящ начин от учителя да работи в час, за да може от една страна да е полезно, училището да е полезно за него и да е по-ефективно прекараното време там за детето, и от друга страна да могат останалите ученици също да възприемат учебния материал. В началните класове най-трудно всъщност е в началните класове за децата с дислексия. Тогава, когато с тях се работи, търсят се начини, търсят се методи, търсят се стимули, обучават се по индивидуална програма в специализираните центрове, където работят с специалисти. Тъй като децата с дислексия са много упорити, понякога са твърде амбициозни, получава се и така, че те могат да наваксат с учебния материал и дори да изпреварят много от децата в класа, но това може да бъде в малко по-късна възраст вече, когато те са осъзнали своето различие, своите затруднения, но и своите предимства. Много е важно тези деца да им бъде показано и да разберат, че освен така затруднение, те имат и предимства. Когато осъзнаят тези предимства и бъдат насърчавани да ги използват, те наистина могат да имат много големи постижения, да бъдат много полезни за себе си и за сферата, в която работят и се развиват. Благодаря ви за вниманието. Ще отговоря на вашите въпроси в писмен вид. Желая ви хубаво лято и отново насърчавам родителите да използват специалистите от Дечко БГ. До нови срещи!